Здравейте, VBOB 7, днес ще снимам един клип за моят сървър. Обаче сървър на Майнкрафт. Ето е всичко. Погледни, всичко е. Сървърът е 064. Ще видите, ще оставя IP в описанието. Харесвайте и оценявайте. И пишете коментари. Сега ще ви покажа сервера. Сервера е нов, няма много неща стоени в него. Има спални и още няколко неща. Ето резерв. По принцип има ранкови, само че вчера пицарах нещо. Чакам един приятел ми помогне да го правя. Така че утре ще има ранкове. Отиваме на спаун. Ето го моя спаун. Не е кой знае какво. Тук има enchanting room, най-различни неща. Ето го спауна. Не е малко големичък, но... Това е спаунът, не ми се да го кажа. Сега ще ви... ще покажа тук. Не помня къде ми беше къщата, така че смисъл къщата не е моя и не приятел да стави, само че каза на бърз да постави, аз му казах да стави внимателно, но той не беше съгласен, така че го оставих да стави както иска. Сега само да го намеря, защото нещо много често го губя. Забравих си сет на хомбре. Тук е било хомб. Сега си видя хомбе тук ни. Няма да стане, нямам хомб. Има лек клак, заради дето снимам. Ето няма кой знае колко команди. Това са няколко станица. Има... ето това са... тук са с червените за пугините командите. Те са възложени на много. Долу, но ако искат да видите определени команди, влизате плюс червените букви. С хелп и бутон. Това е общо взето. Това е пробен клип. Сега ми преди беше много лар. Само че сега съм... смисъл, преинсталирах си компа и всичко за мен забравих да сейфам. Дето и заради това сега няма почти нищо. Заради това някои неща, т.е. повечето неща липсват. Преди сега ми беше много хубав. Само че за сега то се още за нищо не става. Не паза нито плугините, нито нищо. Сега си търся хоба, само че нещо имам проблем, не мога да намеря. Защото забравих си сет на хоба. Тук го няма, нататък е джунглата. Speed 3. Малко по-бързо, че нормално се вижда. Dead Empire, Faction and PvP. Сега смисъл PvP, разбирам PvP арена, а не самия сервер е PvP. Мислях да го правя, но тук приятелите ми бяха съгласни. Аз питам и тях, защото да имат някои по места идеи. Това е смущено.
Ама си намери форма, намери го. Ето го, в смисъл ти не е моя, ами... Дайте си седна, седна си. Защото постоянно го губя, нищо не е правено по него, това е само... Пробно, сервера ще го правя после. По-хубав сега, за нищо става още. Значи ще оставя IP, ще си оставя ника и ника на... на... модератора. Значи модератор е... е този, Just Rake. Just Rake, аз съм owner. Subsword е... co-owner, помощник owner. My New World King е админ. Стефан. Този майнер е и той админ. Advanced Builder е Давър. И билдър е с джин. После ще ги напиша в описанието и общо взето това е. Чайте да видим обратно какво стави. Махам, слагам са Вениш, за да не ме видят. Да не преча. Той стои тук в някаква къща. Май ще има басейн, не съм сигурен. Не е лоша къща, но той може и по-добре, сега не го знам, що ще види. Ама както иска, той се решава. Той е моя АФК. АФК, Джасти... Общо взето, това е съвърът. Виждане от мен, аз съм ви видео, коментирайте, оценявайте и лайквайте.